ориенталския танц ни потопи Магда от Кайро. Здравей, добре дошла. Магда, заповядай. Заповядай. Това са 4 истински принцеси, вече са ни на гости на изток, уважаеми зрители. Те са сред най-добрите в света, повелителки на ориенталските танци и са част от грандиозно шоу, което предстои тази вечер на сцената на Независим театър в столицата. Любопитното е, че сред най-добрите в този жанр попадат и две българки, Милена Виденова и Цветина Данова, които са в нашото студио. Заедно с тях е и Лейла от Сърбия, която е пристигнала специално за събитието, за което Сашо вече ни спомена. Аз превода ще ни помага Мариана Хил. Вече ни помага и Мариана Хил. Нашата добра, любима приятелка и преводачка. Разкажете ни най-напред какво предстои до вечера. Днес ни предстои първия концерт Нур. Преди 2 години с Цветина направихме организация за популяризиране на ориенталските танци в България с български изпълнители и започнахме да каним международни преподаватели. До сега не сме правили концерт и решихме тази година да сме по-смели и поканихме Лейла и Магда. Които очевидно са корифеи в... Да, те са едни от най-добрите. Лейла е световно признат преподавател и изпълнител от Сърбия, посещавани от най-добрите фестивали не само в Европа, но и по целия свят. А Магда е основана в момента в Египет. Цвети може да разкаже малко повече за нея. Може би тя Магда може сама да разкаже. Прави едно нещо, прави впечатление. Две българки, една сръбкиня и една аржентинка са събрани от ориенталските танци. Така, ти като аржентинка, как намираш в себе си интерес към точно този тип танци? Как се случи? I'm from Argentina. Да, от Аржентина съм. И то Северна Аржентина. Имаме много арабско население там. И когато започнах в един сирийски клуб да танцувам и страшно се запалих, защото музиката наистина ме грабна. С времето бях студентка в друг град. След това отидох в Египет. И останах завинаги. А ти отида там заради танците? В Египет отидох заради интереса ми към страната и да бъда с човек, който беше много близък до сърцето ми. И останах. А как се чувстваш там? Все пак културата е доста различна от културата в Аржентина, въпреки че спомена, че си израснал в място с много араби. В началото беше трудно до някъде, но от самото начало ми стана ясно, че съм аз. Човека, който трябва да се пригоди към обществото, а не обратното. Обществото да се пригажда към моите навици. Така че всичко усилия положих да науча езика, да възприема културата. С кое ти беше по-трудно да свикнеш? Кои неща ти беше по-трудно да приемеш? Каза, че е трябвало да приемеш. Начина, по който се обличат хората на улицата, ми беше. Ти така разхождаш ли се в Кайро? В смисъл, не си тръгваш на пазар така? В началото е трудно. До някъде, но свиква. А езика трудно ли се научава, защото аржентински и арабски майчи много не си приличат? Трудно е, трудно е. Година и половина ми отне. И в началото беше адски трудно. Една дума не можех да обеля. Вярно ли е, че ако си чужденка и се занимаваш с ориенталски танци в Кайро, по-скоро трябва да криеш, че това е твоята професия и защо, ако е така? В началото си криех професията, обаче някак си ме разпознаха и почнаха да ме притесняват на улицата, защото одалистка, танцорка е за така лошо.
и казвам, я чакай да си видя сега, какво има да се срамувам? Целият океан от Аржентина съм прекусила, за да се крия. Казвам, ако обичате, може да бяха подмятанията по твоя адрес? Какво ти казаха хората? В началото ме освиркваха, викаха по улицата, ма с времето... Или може би защото не им обръщах никакво внимание. Но това е било въпрос на конкретните хора или по принцип отношението към танцорките на ориенталски танци е такова? Някои са много ограничени хора и има други, които са по-отворени и го приемат, но... Имиджа на танцора е обратното, което се тачи много в Египет. Да си консервативен, да се затваряш. И те не обичат жените много да се показват. А стига ли се до физическо, извиня, посегателство? Защото те са малко крайни. Не. В Сърбия отношението какво е към хората, които се занимават с ориенталски танци? Ориенталските танци са много популярни в Сърбия. И много хора много близка култура имат. И какъв тип отношение, за каквото говори Магда, сблъсквала ли си се някога? В моята страна казвам. Или някъде въобще? Somewhere in the world. Have you ever been? Слава Богу, не. Слава Богу, не. Наистина, много приятно ми е било винаги общуване. Каква е твоята история, срещата ти с ориенталските танци, как се случи? Най-напред започна нещо като развлечение. Ходих на уроци и преподавателката смяташе, че имам голям талант и ме насърчи да полагам повече усилия. И така продължих всъщност колко хубаво е. С нови преподаватели работих, нови пазари. Никога не съм си представяла, че това ще стане моя работа, моя професия. И да обикалям цял свят. Казва се, че ти си най-добрата преподавателка в Сърбия по ориенталски танци. Много се радвам, че така говоря. Така ли? Тоест, ти действително ли си много популярна там и се преподаваш на много хора? Смяташ ли, че е прилично аз да кажа, че съм най-популярна? Сашо, само да я обясним. Сашо не е човек, който притежава в огромна степен качеството скромност и в този смисъл не очаква останалите да го притежават също. Добре, научил ли си много сърби на ориенталски танци? To dance oriental dancing. Let's put it that way. Мието, чудесно. Да. Имам школа. Вече 12 години ориенталски танци преподаваме. Хиляди са хората, момичета, които са излезли там от моето училище. Организирам и международни фестивали в моята държава. Един голям международен. И мога да кажа, сега, едно от водещите школи сме ние. Да, това бих могла да кажа. Но е по-добре други. Няма други сърби да го потвърдят просто. Сега, момичета, остава да я опитаме и вас двете, вие колко сте добри и защо се занимавате с това. Аз не бих казала, че ние сме добри колкото тях, дори напротив. Ние ги поканихме точно да ни научат. Аз започнах да изучавам арабски танци, понеже бях в арабско училище с арабски език. А защо? Ами много ме влече. Бях с френски, една сутрин просто не издържах. От малко имам влечение. Купих си един учебник, за едно лято научих материала за 3 години. Като казваш малка, колко годишна имаш преди? Ами, по принцип, от много малка ме влекат вуали, пустиня, такива неща. Но вече самия език в 9-ти клас, бях във френска паралелка, купих си учебника и цяло лято уча. Не излизам никъде, само уча. Арабски? Да, арабски сама. Научих много материал и се преместих там. Оттам започнах да обикалям в арабските държави, Египет, Тунис. Като видях и танците, просто се влюбих. И край вече си усъвършенства си. И по-късно също дойдоха обаче танците. Да, следствие на езика. Интереса към културата, дойдоха и танците и просто се влюбих в това нещо. Добре, ти следваш журналистика, разбирам. Ами връзки с обществеността в журналистическия, да. В крайна сметка, реализацията си къде я виждаш, професионалната? По-скоро в сферата на танците или по-скоро в сферата на пиара? По принцип, аз работя като журналистка, едновременно с това танцувам. Опитвам се към момента да смеся и двете неща, но се надявам реализацията ми да бъде в танците. В танците по-скоро, а не... Ами да, доста хора се чудят, защото повечето мислят, нали, че да си танцорка
някакси една... Да, има една предразсъдък, журналист, нали? Все пак сериозна професия. Да, точно така, и танцор, малко се бият двете ти. Наистина, с какво отношение си се сблъсквала? Ти коментирахме с Магда, че очевидно тя е имала трудни моменти в това отношение. В началото ми беше много неприятно, защото често ми казваха, нали, о, кючекиня, раздруса и нещо. В смисъл, знаете за какво говоря, но вече просто ми минава покрай ушите. Аз мисля, че доста добре се развиват нещата у нас. Хората с всяка изминала година започват все повече да правят разлика между нещата. Да. Милена, твоята история също е интересна към танците. Ти си волейболистка, нали? Бивша. Бивша, добре. Да. Ами да, започнах с волейбол, като си говорим за класове към 5-ти клас някъде. Но реших, че искам много да уча в немската гимназия, нищо общо с арабски език. Типа немски. Вие се избирате такива лесни езици, хубави. И от немски език до ориенталските танци. И се наложи заради това да прекъсна и след това вече нямах желание да наваксам. Но тогава се... Спряла си с волейбола. С волейбола, да. Но имах голямо влечение към танците. И започнах, както може би всички млади момиченца, MTV, хип-хоп, джаз, балет. И 2008 стана много популярен ориенталския танц и покрай Шакира и всички имаше бели денс, workout, 1, 2, 3. И в нашия денс център се появи една момиче от Пловдив. Тя ще бъде гост на нашия концерт до вечера. И тя започна да преподава. И аз започнах да го харесвам. И с времето, с занимания, уроци, нужда да участвам на известни места, без да имам добра квалификация, се захванах с ориенталски танц. И през 2010 останах сама. Моята хореографка си тръгна, замина в Сърбия и се запозна с Лейла. И отидох, първият ми истински фестивал, всъщност по ориенталски танци, беше организиран от Лейла през март 2011 и той ме запали по наистина изкуството на ориенталските танци, че те са нещо много дълбоко, има какво да се изследва. И какво е твоето бъдеще, как го виждаш? Това ли мислиш да ти е професията, с която да си изкарваш прехраната? Определено, мисля си, изкарвам прехраната и го правя с танци, но не се занимавам само с ориенталски танци. Може би за сега не смятам и да го правя, тъй като през 2010, когато започнах моите курсове, се записах в един танцов център в София, Дарида Денс център, които ще домакинстват нашите семинари събота и неделя с Лейла и Магда. И там запознах със съвременния танц, където преди 2 години изкарах много дълга тренинг програма и всъщност в момента имам завършено образование там по съвременен танц. Честито! И за финал, какво предстои тази вечер на концерта? Любопитно, което нашите зрители ще искат да знаят, за да дойдат. Така, тази вечер каним всички зрители в модерен театър или независим театър. Независим вече, бившия модерен. Да ви кажа, аз не знам. Аз ти казвам. От 7:30 ще имаме един концерт, на който ще се изявят танцорки от Египет, Сърбия, Русия, Румъния. Ще има музикант от Ирак. И мисля, че на хората ще им бъде много интересно. Събота и неделя ще взимат курсове? Да, ще има курсове в Дарида Денс и ще имаме и парти. В един ливански ресторант. За по-кукунджиите. Да. Благодаря ви, приятно изкарване на всички вас. Приятно изкарване. Благодарим ви за тази красота. Така, а след малко ще се срещнем с една успяла българка в света на модата.